Здравей, Лени! Здрасти! Днес, както виждате, пак ще правим морско дъно, но един друг вид, малко по-малка картинка. Ще се получи малко по-друго, даже и по-яко, защото винаги нашия канал е какъв? Як! Да, точно така. Сега даваме разяснение какво точно правим и накрая ще ви покажем снимка. Това е от поставка за най-обикновени яйца, която отсвечаваме с обикновени бои. Всъщност те не са обикновени, тези точно са професионални, но... Имаше едно кремче, пък кремче. Да. Една боичка, която... Малките боички. Но така, отсветяваме с тъмно синьо и с светло синьо. Работим с тези два цвята, с обикновени бои. И после слагаме пясък на дъното. Може да сложите и салфетка, ако искате да попълните. Може да сложите и салфетка в обикновен син цвят. Ето такова синьо. Слагате пясък, слагате мидички. Рисувате се ето тук на издъчените водорасли и корали. Изрязвате си ги. Изрязвате си ги. Да, защото боята е много силна на нас. Ако е на по-лека, може. Да. Добре. Това е за сега. Ще ви покажем нещата в завършен вид. И се абонирайте. И пишете коя ви е най-любимата книга. Да, и пишете коя ви е най-любимата книга. Ти коя четеш, Лени, в момента? Пипи. Пипи дългото чорапче. Да. Харесва ли ти? Доста. Добре, чудесно. Благодарим ви, че ни гледахте. Чао за сега. Бай-бай. Чао. Чао. Чао, чао. Чао.